Ами точно си завърших единия заснемането на единия клип и ми беше някак си потребно да кажа защо, каква е всъщност истинската причина да си направя канал. Всеки човек има някаква нужда, някаква потребност от свързаност с другите хора. Затова и съм избрал изкуството. Аз от малък се занимавам с театър, от 10 годишна възраст, сега съм на 25, общо взето не съм спирал. Друг е въпросът, че идеята за канала дойде по, бих казал, неприятна причина. И няма какво да ви лъжа, просто ангажиментите ми като актьор не, някакси така не са това, което очаквах, че ще бъдат. Нали, аз като всеки мъж, младеж, айде момче, на 18 години, преди 7 години, когато кандидатствах в НАТФИС, си казах, ето сега ще регистрирам, ще заснема 100 филма и 150 сериала, докато върша 30 годишна възраст. Ами не се получи точно така. Разбира се, имам някакви успехи зад гърба си, но за мен е изключително важно аз да постоянно да правя нещо свързано с това. Аз съм си работохолик и не мога инак. Втората причина, поради която създадох влог, е, че то се е някак, имаше някакъв гняв в мен в течение на 2-3 години. Сигурно като виждам, в крайна сметка, влог може да си направи всеки канал, може да си направи всеки. Дори хора, които не знаят защо го правят, които нямат нищо да казват с нещата, които казват реално. Може би за тях всичко се измерва само с това колко дечица ще ги поздравят, колко ще инфлуенснат подрастващите или с така, наборите си и така нататък и така нататък. Но при мен имаше един гняв, като ги виждам тези хора и като знам аз колко време съм отделил, за да мога да казвам това, което искам, посредством канал, роля, филмово участие или нещо друго. И когато видях абсолютни дебили, братче, малумници. И най-интересното е, че те дори не са интересни, тези малумници. Те просто са там и правят нещо в интернет. И това получава зверски много интерес. Гледам някакви абсолютни рандоми с 40, 50, 60 хиляди последователи. И си казвам, братче, ако аз имам тези последователи, ако аз получавам този интерес, тази ангажираност на тези хора, независимо от тяхната възраст, ма, ти толкова много неща можеш да кажеш, толкова неща можеш дори да се опиташ да промениш в тях. Защото аз наистина искам да дам някакъв свой пример. За мен има нужда и има глад от, така, от една искреност, една истинност на хората. Знам, че звучи зверски клиширано, но това е истината. И на трето място, разбира се, моята зверска потребност. От това се себе изразявам. Аз имам нужда да казвам какво мисля. Влогът е перфектен начин това да стане. На мнение съм дори, че без много сериозни последици. Естествено, ако не, все пак се сложиш някаква цензура за някакви по-генерални неща. Защото това нещо е мое. Това си е моя канал, ще говоря каквото си искам, ще казвам каквото искам, ще си каня хората, които желая, защото знам, че има хора, които искат да бъдат видяни и са достатъчно готини и интересни и могат да създадат у вас едно ново поле на информация тук в мозъка, а не само да сме като някакво стадо и да гледаме едно и също и едни и същи престорени хора. И така нататък, и така нататък. Ето ви казвам, 4 години съм прекарал в Националната академия. Там с всичките недостатъци и минуси наистина те учат на нещо. И най-хубавото нещо, което ти дават те, е едно нещо наречено вкус. И добър вкус. И това със сигурност на някой човек може да му прозвучи малко като оксиморон. Ако вземе някаква простотия, примерно, когато съм качил. Но аз все пак моля
да направи един по-задълбочен анализ и дори в най-голямата тъпотия, която съм пуснал или ще пусна, да си зададе въпроса защо го правя и да не би да искам да кажа нещо повече от това, което казвам. Изкуството е там. Ти да можеш да предадеш едно послание, но не да го кажеш, не да го посочиш с пръст, не да го изпишеш с големи букви в небето. Трябва зрителят, който разбира се и най-големият съдник, той да се сети. Той да го разбере, да стигне лесно и леко до него. Мисля, че сега в момента ви кажа една много яка работа, надалеч от клиповете, които правих до сега. Най-после ще си имам най-якото травел клипче, което те първо ще направя, понеже с мои много добри приятели ще ходим за 7 дни в Израел и Йордания. Ще стана Хаджи Попов, Йерусалим, Тел Авив, столицата на Йордания, бедуини, пустини, камили и така нататък, също това ми предстои. След броени дни също тръгваме на 3 март, на връх 3 март. Какво става там, какви са тия хора, мисля, че си е относително спокойно като регион. Всъщност не би трябвало да има происшествие, няма да отскачаме до ивицата Газа или пък зоните в Сирия, контролирани от Ислямска държава. Така че живот и здраве, след седмица след 3 март ще се върна и ще имам много за монтиране, защото ще направя, надявам се, поне една така поредица от 2-3-4 клипа, в които да ви разкажа надълго и на широко с много маничко тъп хумор, а много лекичко така. Та така, както ви казах, моят труд, всичко това, което правя, е за вашия кеф. Аз съм Стефан Попов Чефо и това е моят канал. Благодаря.